Ще поръти, бе. Галя, не скривай ги как ти го отворим. Фредичко. Мечо ги води. Виж, то върви, спира, лае, нали, да ги предвиква, те се знаят и пак води. И после животните са не били глупави. Само да са били мирни, да не се сплашат. Чакаме да сме на редицата. На преден план трябва да видим Мечо. Ето първата се задава. И той става отстрани да ги вика. Само стой мирно. Това идва към мен. Няма. То си има задача, няма да дойде. Как ги изчаква. Галя, къде го гледам? Тук съм. Изтърва една. Виж как ги води. Знаеш, и кучето има работа. Не е като домашни с цял ден да седи нищо. Виж, като изостана и как дай... Как запали. Има опашката на мен. Свърши се работа. Браво! Той така и ги пази между другото. Вълци и лисици. Вълци има, тук има много вълци.